DJI вчера пуснаха новия си гимбъл и Focus Pro система, която да използвате с него. DJI RS4 Pro комбото вече може да издържа камери, в смисъл сет камера, който да е до 4,5 кг, което е доста солидно. Втора генерация на Automate Access Lock, което ти заключва гимбала, когато го изключиш, което е супер полезно. Гимбалът е супер лек, направен от карбон. Имаме OLED екранче на него, което можем да контролираме функциите му, и има четвърта генерация RS Stabilization, което е, според техни думи, много по-ефективно от трета генерация. Нещо друго, което ми направи впечатление е, че тук имаме Native Vertical снимане, което е особено за създателите на съдържание за социалните мрежи, това си е направо топа. Доста добре изглежда, а и видеото им беше топа, когато го пуснаха, така че